Servus. Da. Nicolina. Всички са долу. Тук съм. Къде? Добре. Покривай ме вдясно и от стълбите. Да, ще отида отзад, е тук. Покривай ме отпред и отдясно. Васко, отпред, дясно един. Е, там в дясно един. Замолях ми ръцете. Там е на стената, виждам го. Внимай, че ако се покаже. Ей, ей, ей! Е, там е. Да, е там. Взеха го. Ето го, ето. Не, не, е там долу, е там долу клети. Пази го.
Васе! Васе, малко прикритие ми трябва. Удобно е скъсо, а? А? Видяхме, два пъти се показах, видяхме, затова се дигнах. Ето тук има един. Скри зад стеничката. Избяга някъде. Няма никой, спокойно, спокойно. Под нас има много. Е, тук има един и... Е, там има един, ма не знам къде е, в момента не мога го видя. Някъде зад теб, но къде е? О, побед, побед!
Те я взеха, нали? Не, за един фрак поне. Поне един фрак на стелите. Не, като залата горе разчекам залата. Аз човек не виждам да стране поне един гори за фрак. Ми трябва да ви спирам. Трябва да ви спирам. Аз гледам на единична стрелям, защото ви стрелям отблизо, ама пък и не очаквате. Трябва да се наведа целия. Кой ми е интересно от камерата, после какво ще се вижда? Да, ще е интересно. Може да говори на устрите камерата. Гледай, че учиме. Колко пъти везимаме си. А това само показвам се и наше аааа! Ми дебната, аз те бях видял, макел файда.